27 са абсолвентите, дипломирали се с отличен успех и в двете специалности – право и правен режим на защитата на националната сигурност. Сениха е първи юрист в рода си и мисли да практикува в Русе. Да си първенец на випуска и после в живота, не означава само да имаш отлични оценки или положителна оценка от околните. Да си първенец на випуска означава да си мотивиран, да си отговорен към себе си, да знаеш какво искаш да постигнеш, а и повечето колеги тук са точно такива, за което също съм много щастлива. Искам да се занимавам с научна дейност, по-конкретно с наказателно право и един ден да стана и прокурор. Оказва се, че в бранша има глад за качествени кадри, така че младите юристи ще могат да се реализират в града. Искам да честитя на всички, които завършват, на студентите, на техните родители, на техните близки и съм сигурен, че всеки от тях ще намери реализацията си. Толкова са местата в юридическия факултет, толкова са и студентите. Преценката очевидно е, че пазара има нужда от такъв брой юристи. Чакаме го при нас, желаем успех на първенеца. Смятам, че ще се намери добра реализация в съдебната система, щом е с такъв висок успех и с такова желание за работа. От всички завършили само трима с пълно 6 по всички дисциплини.